приятели, днес ще отваряме една розова турбичка да видим какво има. Нека да започваме. Имаме едно сърце. О, ето. После имаме млеко, малко млеко. Покажи го на камерата, не се види. Ето. Вкус ванилия. Има една песен, която една феичка се казва Ванилия. И сте песента? Ванилия. Така. О, имаме си жилибон. Ето. Къпкекс. Така. О, вижте каква ближалка. За първи път я виждам. И МММ, разбира се, аз много ги обичам. Жълта упаковка. С кое ще почнем да отваряме? Ще започваме с това сърчице и така се отваря. Гледате ли, приятели? Ето. Ще може? Ще ти помогна. Да, има зад камерата един баща, който ще ми помогне и това е моят баща. Като тати ми отваря това, искате ли да разгледам? Отворих. Не. Вижте, имам... То не се вижда, Имам пъзел. Имам бисквитка. Имам някакво списание и това е лепенка. Каква е тази лепенка? Която е от Не ето. се вижда. Ето на Елса и Ана. Да. Ето. И така се отваря. Браво. Лепенка. Ще се напише на бащата на Джипа. Не. Така, сега отваряме това лолипопче. Можеш ли да ти помогна? Да, мога. Вкус череша. Виждате ли? Това как се Да отваря? помогна? Вижте каква лепенка. Елса и Ана. Айде да пробваме близалката. Първо да пробваме как се върти. Да пробваме. 3, 2, 1. Най-вкусната близалка. Айде затвори си. Сега я затваряме. И Кажи ми ли чао на приятели? за сега чао. Утре ще направим ново видео.